От 26 март в Токуда болница София започва четвъртият пореден шрот лагер в България за деца с гръбначни изкривявания. Какво представлява шрот методът и защо е предпочитан от много деца и родители? Ще разберем в следващите минути от кинезитерапевта Марияна Попова и бранд менеджера на болницата Боряна Маринкова. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте! Четвърто поредно издание на този лагер. Какво предстои тази година? Шрот лагерите всъщност започнаха да се провеждат от миналата година в нашата болница. Във връзка с това, че сколиозата е доста значимо заболяване, обхваща голям брой деца. В болницата с приоритет се лекуват децата, като в отделението по физикална терапия и рехабилитация има изградени много програми, които всъщност подпомагат възстановяването на тези деца. В отделението по ортопедия и травматология от 2007 година насам са направени над 80 операции на деца с тежки деформации в областта на гръбначния стълб. Това е нова методика, която за България нова методика, която навлиза всъщност от скоро. Лагерите са започнаха да се организират от миналата година, като всъщност големия интерес поражда и броя на лагерите. Всъщност през тези лагери минаха около 40 деца и резултатите са наистина много добри, като лагера всъщност представлява интензивно обучение, интензивен курс на обучение на децата с определени дихателни упражнения, които са в специфични пози в зависимост от деформацията на всяко дете. В този 10-дневен курс интензивно се обучават децата, за да могат те да продължат да изпълняват съставената им програма в домашни условия, защото това са упражнения, които трябва да се правят много дълго време. Хубавото е, че има постоянна връзка на децата с мен, с терапевта, шрот-терапевта Никола Евтич, който всъщност е организатор. Ще го чуем малко по-късно. Да, и чиято идея са тези лагери. Mm-hmm. И това, което е положителното, че децата през тези 10 дни всъщност успяват да се сплутят и самите процедури минават много леко, много забавно под формата на така приятелски лагер. Те затова се наричат и лагери. И това, което... А какъв е броя на децата? Общо взето разпределени ли са в групи в зависимост от сериозността на проблема или всички са заедно, просто подхода индивидуален? Всъщност в тези лагери са включени деца, които задължително са минали през лекар-ортопед-травматолог, който да установи съответното заболяване, като сколиоза или кифоза. Освен това, тази методика е специфична и тя всъщност се прилага само на деца с идиопатична сколиоза до определени градуси, когато няма тежки деформации, тежки деформитети. Така че децата са групирани още преди да започнат лагера и са в границите на приблизително едно и също състояние, като деформация и като изкривяване, да го наречем. Да. А въпросът е родителите как могат навреме да забележат този проблем, така че да помогнат, да потърсят медицинска помощ за детето, що се отнася до гръбначното изкривяване? Ами всъщност това е основното и трябва да родителите да преглеждат децата, тъй като децата в тази възраст, която се появяват най-вече гръбначните изкривявания, са общо взето се срамуват, крият се и имат доста симптоми, по които може да се открие това заболяване. Трябва да се разчита много и на личните лекари, които трябва да правят профилактични прегледи, да се прави скрининг за тези заболявания и при най-малкото съмнение трябва да се направи консултация с ортопед-травматолог, с рентгенова снимка, да се докаже заболяването и колкото по-рано започне лечението на това заболяване, толкова по-добър е резултат. Изчакването в случая или така хората не обръщат особено внимание на началните симптоми, води до много тежки проблеми в по-късен етап. Имате ли наблюдение дали деца в по-ранна възраст се повлияват по-добре или съответно с напредването на възрастта? Всъщност тези лагери са за деца между над 10 години, mm-hmm. всъщност, защото
под 10 годишна възраст децата не осъзнават сериозността на положението и не, всъщност, не изпълняват упражненията по начина, по който трябва да ги правят. А ако тази методика, както и всички останали методики за деца с гръбначни изкривявания, не се прилагат постоянно, нямат ефект, няма резултат. Затова децата трябва да са на възраст, която вече осъзнават какъв е проблема. Затова деца под 10 години обикновено се лекуват по други начини, по други методики. Всъщност, каква е продължителността дневната на заниманията с децата и какво включва тя? Какъв тип упражнения? В лагера, който провеждаме, той е целодневен, с почивки. Всъщност, интензивността на курса позволява децата да усвоят правилно упражненията. Те имат по час и половина постоянно правене на упражненията, след което почиват отново час и половина. Така че цял ден те имат възможност да усвоят начина на изпълнение на упражненията, защото той е изключително важен. Добре, предлагам сега да се свържем с Сърбия и Никола Евтич, който ще ни разкаже повече за метода. Всъщност, той е създателем. Той е човека, който го прави достъпен и всъщност практикува. Никола, здравейте! Hello, здравейте! Hello. Много се радвам, че имаме възможност да се включим директно по скайп връзка, за да ни разкажете повече за метода. Какво е всъщност Шрот като методика и колко ефективна е тя при гръбначните заболявания? Hello, Nicole. It's a pleasure to have a connection with you on the Skype. Can you please tell us what actually Shrot is as methodology and how effective it is regarding scoliosis in children? Hello, everybody again. Thank you for the opportunity to speak on your TV about this contemporary method. Благодаря за възможността да мога да ви разкажа за този съвременен метод. Никола, please, can you come closer to the microphone if you can a little bit? Yeah. Thank you. Okay. The short treatment consists of 3D neuromuscular exercises, which we use to develop the postural effect for children who has a scoliosis or kyphosis. Всъщност, Шрот метода представлява едни триизмерни упражнения, касаещи невромускулното развитие и дишането на деца, които имат форма на сколиоза. And we have to teach the patients about self-correction, about auto-correction, and they have to use this good posture during the day, not only on the exercises. Това, което ние се опитваме, е да ги научим те да се самокоригират и да правят упражнения за самокорекция и във времето на упражнението, но което да продължат и след това. We have the same title about Shrot method and about Shrot camp. That is the ISST, which means intensive Shrot scoliosis treatment for camp, and for Shrot method is international Shrot 3D scoliosis therapy. Това, което ние правим, се нарича един от методите, по които се прилага Шрот, се нарича ISST, което всъщност е Шрот метод, практикуван в групови занимания като лагер. And the second, please, if you can repeat it. Second is a Шрот метод. We say about that. That is the International Shrot Scoliosis 3D Therapy. И международната терапия 3D за сколиоза. We start with the Shrot camp, that is the specific concept, because we wanted to make some intensive therapy for patients. Ние направихме тази концепция, изработихме за Шрот лагерите, защото това е един интензивен тип на прилагане на този метод. And after Shrot camp, we recommend the patients that they have to continue with the Shrot method at home, because they teach Shrot exercise on Shrot camp, and or they have to exercise with the Shrot therapist. Това, което ние препоръчваме на всички деца, които преминават през тези лагери, е те да продължат и да се занимават с упражненията в домашни условия и да продължават своята работа регулярна и в определени граници, в определени времеви порядък с Шрот терапевти.
short camp last 10 days, and for these 10 days we have 4.5 hour therapy per day, and we divide this therapy for 3 sessions, and we have one session last 1.5 hour, and after that we have break 1.5 hour, which is enough to patients rest themselves and to prepare for next session. Това начина, по който ние ги организираме, е съответно 10-дневен интензивен курс и, както Мариана каза преди малко, 3 сесии дневно, по час и половина всяка, с достатъчни почивки между тях, така че да могат малките пациенти да се възстановят, да си вземат глътка въздух и да бъдат готови за следващата сесия интензивна терапия. Before at the end the short camp, we make some specific assessment, clinical assessment, for example, muscle endurance and flexibility, body weight, body height, because we want to know what happened for these 10 days of the short camp. Преди края на лагера ние правим една клинична оценка, която включва мускулна издръжливост, съотношение височина, тегло, защото ние искаме да видим и в динамика какво се случва с тези пациенти, които участват, и какво е тяхното състояние и на приключване на лагера. And that is the very important, because we have to look what happened and what is the changes. And in this case, we can see some results, because we have a patients who is the height at the end of the camp, and that is the very good sign for us. Например, по този начин имаме много пряка обратна връзка, за да знаем какво се случва с децата. И когато в края на лагера, който е само 10 дни, ние виждаме увеличаване на височината на детето, това е изключително ценен и полезен знак за нас. First short camp we had in July 2014, We had 7 camps until now. 4 camps we had in Serbia in Skolia Center, and 3 camps we had in Tokuda Hospital in Sofia. Първия лагер го организирахме през 2014 година в Сърбия. Тогава сме направили 4 в Сърбия в Skolia Center и 4 в София в Tokuda. Какво наблюдавате като резултат, освен повишаването на ръста, който, както разбрахме, е знак за добро повлияване на гръбначния стълб? Какви са другите резултати, които могат да се видят толкова рано, след 10 дни, след края на лагера? What actually you also track, we heard that the increasing height actually is a very good indicator for beneficial effectiveness on the children. What else can you track for just 10 days after participating in this camp? After these 10 days, we can see the visual improvement. Ние виждаме визуално подобрение. But about radiological improvement, we need more time, and that is the key. That is the very, very important. Have to do exercise every day. Doesn't matter where it there is on the at the home or on the some therapy. They have to do every day, and after a couple of months, we make another X-ray picture, and we can see the changes in some cases. Разбира се, освен визуалните и ръстовите промени, които ние наблюдаваме, ние трябва да се уверим, че има подобрение и на рентгенова снимка, за което обаче е необходимо повече време. Именно тук е важно упражненията да се провеждат всеки ден, независимо дали е по време на лагера или след това. И след няколко месеца се прави нова рентгенова снимка и се сравнява с предишната. И това е най-сигурният белег за постигане на подобрение спрямо болестта. It's a very important thing that the short camp will be presented on the SOSORT Congress in Canada in May this year. And after that they will be recognized from the other very important people in world scoliosis.
Това, което е изключително ценно за нас е, че в Канада през май на конгрес ще бъде докладвана концепцията и ефективността на шрот лагерите. И това е изключително важно и ще даде и в научна и професионалната област каква е значимостта на шрот спрямо сколиозата. Добре, аз много ви благодаря за това, че отделихте от времето си да се включите на живо в предаването. Очакваме ви в България, за да помогнете на възможно най-много брой деца, които страдат от проблеми с гръбначни изкривявания. Боряна, благодаря и за превода. Всъщност, важно ли е, след като приключи този лагер, децата ежедневно вкъщи сами да практикуват тези упражнения, които са научили, или те трябва да бъдат наблюдавани? Могат ли да сбъркат? Могат ли всъщност да си причинят някакви проблеми, ако не изпълняват правилно упражненията? Изключително важно е упражненията да бъдат изпълнявани правилно, защото те са целенасочени за самото дете, за изкривяването на детето и за неговата деформация. Точно това е смисъла на този 10-дневен интензивен курс. И в края на курса, когато децата вече са усвоили упражненията, родителите имат възможност да видят правилния начин на изпълнение на упражненията, как самото дете ги прави, за да могат съответно в къщите да го коригират и за да има положителен резултат. Защото ако след определен период от време, когато децата дойдат на контролен преглед, се види, че клинично детето изглежда по различен начин, има корекция в стойката, корекция в позицията, която заема, тогава тази терапия, тази програма, която му е направена, се коригира и се включват нови упражнения, за да може да се получи още по-добро повлияване. Какво трябва да знаят родителите, така че да получат максимална информация? Мисля, че бяхме изчерпателни, но как могат да запишат децата в този лагер? Какво е необходимо да направят? Много пълна информация има на сайта skolioza.bg, където могат и децата, и родителите да видят и снимки, и начините, по които се провежда самия курс. Освен всичко останало, могат да дойдат на място в болницата, тук да разговарят с мен и с колегите, които са там, и с телефона, който е на сайта, могат да се свържат с пациентския координатор Виолета Кирчева, която всъщност записва за следващия лагер вече деца. Има все още свободни места, имат време хората. Да. Добре. Много ви благодаря и на двете. Успеха наистина да се включат повече деца и да успяват да намират решение за проблема си, който, оказва се, не е никак за подценяване. Сега продължаваме с рубриката ни лица. След минутка ще разберем повече за една иновативна комбинация от стендъп комедия и клоузъп илюзия, които са обединени в едно атрактивно и забавно шоу. Вижте кои са следващите ми гости.